Сашо има едно безценно богатство – своето семейство. Неговата скъпоценна съпруга, Сладуна и неговият син. Асен са хората, които заемат най-специалното място в сърцето му. Той ги обича истински и дълбоко, за тях е готов да се бори, да преминава през трудностите и никога не се отказва. Те са неговата сила, неговата причина да продължава напред, но и неговото най-слабо място, защото нищо не може да го нарани повече от това да видим тях наранени. За Сашо семейството не е проста дума, то е любов, отговорност, опора и смисъл. Сладуна е неговата любима жена, аз е неговата гордост и част от самия него. Каквото и да поднесе животът, Сашо ще продължава да се бори за тях. Защото когато човек убива